4 седмици.бг. Българският сайт за спортни залози от Национална лотария. Здравейте, уважаеми зрители! Това е последното за седмицата издание на рубриката Букмейкър, анализ и прогнози. Но какво, уважаеми зрители, спокойно мога да кажа дерби издание на Букмейкър. В студиото сме с Велислав Вуцов и Кирил Памуклийски. Здравейте и добре дошли! Отново ще докажете на зрителите, че не бягате от тежките, трудните мачове и ще им предложите най-големите дербита. В неделя и в понеделник. Добре дошли отново в студиото. Здравейте. Здравейте. Преди да видите, уважаеми зрители, няколко изключително интересни двубои. Дерби срещи. Започваме по традиция с мачовете от първа професионална лига и завършъка на този 13-ти кръг. Етър срещу Славия. Велислав Вуцов. Едно хикс. Изключваш победа за Славия в този двубой на стадион Ивайло във Велико Търново. Ами Етър играят доста добре като домакини. Не са много чак толкова агресивни, но са доста продуктивни. Много малко голем се отбелязват. Много добре са организирани в дефанзивен план. Силен вратар. Добра организация в средата на терена. Малко положение създават, но почти всеки матч отбелязват и някой гол. Силна крепост е Велико Търново, стадион Ивайло за Етър. Славия, мисля, че направиха няколко добри игри навън, особено тази срещу Черно море, но се си мисля, че тук е чак до двойка. Непостоянен отбор. Няма да имат силите. Да, малко голова отбелязат. Славия също е добре дефанзивен отбор. Много се колебах дали едно хикс или по-два гола и половина, но предпочетах по-такъв вариант. Кирил Памуклийски, Етър срещу Славия под 11 корнера и половина. И два дена да играят двата отбора, тази линия няма да я минат. Аз това съм убеден, много съм съгласен с това, което каза Вили за по два гола и половина. Също се чудих, тъй като не виждам как ще си вкарат много голове тези двата отбора. Когато няма голове, това предпоставя, че няма и много атаки. Като няма много атаки, няма и корнери. Много и, си прав. И двата отбора не са минавали линията от 11,5 корнера в последните си няколко мача, така че си мисля, че и сега няма да бъде премината при всички положения. Аз погледнах, наистина в домакинствата на Етър има много малко корнери. Прав е Кирчо, не обичам да играя под корнери, затова предпочетох. А също, но ме изкуши много в този случай. Септември, Лудогорец и тук нашите специалисти Велислав Вуцов и Кирил Памуклийски не са дали традиционната и най-очаквана прогноза, двойка или разгромен успех. Е, тя е много лесна за отиграване, е много малка като коефициент, 1,16 или 1,18. Предполагам, че двойката не буди съмнение в нито един. Ето това е интересна прогноза, Вили. Над 9 Нормално е, когато един отбор като Септември се намира в поредица от 8 загуби. Лудогорец се върна на победния ход с победа срещу Левски, да търси да задържи първото место. Когато играят първия и дали последния или предпоследния, няма знае значение, да се търси някакъв друг начин. Стадион Васил Левски е един голям стадион, който убеден съм, че Лудогорец играят атрактивно. Септември също се опитват от време на време да нападат. Така има игра по фланговете за двата отбора, което дава възможност аз да потърся корнерите в този матч като количество, защото, пак казвам, аз очаквам Лудогорец да спечели и то не с един гол, с няколко гола повече. Което предвид на лоша игра на Да, и предвещава повече корнери. И веднага към Кирил Памуклийски, който пък прогнозира Лудогорец да вкара гол и в двете полувремена. Има логика в твоето предложение. Хващате за последните ваши думи, атаки. Очаквам Лудогорец да атакува в този двубой. Септември е отбор, който, така да кажем, е свикнал да инкасира голове в последните си двубои. Боте, Враца, Етер, Локо Пловдив, ЦСКА, всичките вкараха по повече от един гол, така че аз очаквам и Лудогорец да стори същото. Логично би било да вкара и в двете полувремена. Коефициента също никак не е лош, така че си мисля, че Лудогорец ще успее да направи точно това и да вкара гол и в първото, и в второто полувреме и да победи така с един убедителен резултат. Ето защо днешната рубрика спокойно може да бъде определена и като дерби букмейкър. Уважаеми зрители, започваме с най-интересните мачове от големи първенства, които предстоят. Велислав Вуцов, Ел Класикото, Барселона, Реал Мадрид, над 9 корнери и половина. Първо да кажем, че това са доста рисковани. Избрахме наистина дербита, които са истински дербита. Много са трудни за прогнозиране.
много са трудни за какъвто и да е анализ и се фащаме наистина нещо повече спортно-техническо, отколкото на нещо, което е като предчувствие, защото пак казвам, дербитата са най-трудни за прогнозиране, равностойни отбори, нормално равностойни прогнози да има. Но пък вие не бягате, чест ви прави, че не бягате напротив. Нарочно го правиме даже да дадем някакъв смисъл на хората, защото тези мачове почти навсякъде ще се дават по телевизията и знам, че хора, които обичат да залагат, гледат и така. Защо прави точно корнерите в Ел Класико? Защото това е... погледнах да ви кажа нещо интересно. Последните 10 дербита между двата отбора, корнерите винаги са в двуцифрено число и картоните винаги са над 5 в тези последни 10 дербита, като в картоните освен 5 жълти поне, има и 5 пъти има червен картон, който се брои за 2, който значи там отиват 8, 9, 10 картони. Разбрах, сега да видим. Чудех се дали корнер или картони, предпочетох корнер, пак казвам, защото наистина бройката е винаги голяма. Двата отбора играят за победа, залога е голям, много атаки, съответно и доста корнер. Веднага към прогнозата за Ел Класико на Кирил Памуклийски. Барселона, Реал Мадрид, Серхио Рамос да получи картон. Нищо не изненадващо в случая, поне според мен, капитанът на Реал Мадрид, един от основните заподозрени, когато и да играе белия балет, да си изкара картон. Така че още повече, че Реал Мадрид забуксува в първенството. Да, забуксува в първенството. Но го няма Меси. Няма го Меси, да, един. Това е Меси. Така. Абсолютно, да, но пък има един друг дразнител в нападението на Барселона, Луис Суарес, който съм сигурен, че двамата при всички положения ще се захапят. Много се колебах дали да не сложи Луис Суарес, но просто Рамос ми е... Понеже знам вашите предпочитания и пристрастия, няма да ги споменавам на зрителите, но аз пък ще заложа твърдо на победа за Барселона в Ел Класико. Ето и следващата прогноза на Велислав Вуцов. Наполи срещу Рома. Равенство. Първо, отдавна не беше непознавал, сега си на път да си така да влезеш тази графата непознавачите. Наполи Рома, един матч, който за мен е между втория и третия. Два отбора, които освен Ювентус, който е нали, наистина големия фаворит, два отбора, които имат някакви претенции и някакви амбиции към титулата. Затова е вкаран изключително много в графата дербита. Мината година само една точка в полза на Рома пред точно Наполи. Така. Един матч, който при всяко положение държи голям заряд. Двата отбора играят Шампионска лига, играха матчове. Наполи в първенството са 5 мача, 5 победи, като домакин. Рома обратното, като домакин е изключително нестабилен. Направи една загуба и два равни също слаби отбори, но пък навън е доста убедителен. Това щях да кажа, че при гостуванията прави впечатление, че Рома са по-убедителни. Аз мисля, че време Наполи няма чак такъв добър отбор и така класа, че да побеждават само. Затова много се колебаях дали Х2, евентуално и победа на Рома, но така или иначе трябва да имаме един рисков матч. Моя рисков матч е предложение. Това поне няма да го добре, хубаво е, да, интересно. И в графата рискови да щупиме графата победи само на Наполи вкъщи. Наполи срещу Рома и мнението, разбира се, и прогнозата на Кирил Памуклийски. Един Джеко да вкара гол. Босненецът не е тази машина в серия, каквато всички очаквахме. От 9 матча има едва 2 гола. Но аз си мисля, че ако някой може да измъкне Рома в този двубой, това е именно той. Видяхме през седмицата, че именно Джеко донесе така победата срещу ЦСКА Москва в Шампионската лига, така че съм убеден, че на Босненеца ще се завърне към головите. Защо не още повече в такъв матч, в такова дерби, какъвто е Наполи Рома? Въпреки, че Пари Сен-Жермен е с едни гърди пред останалите в последните години заради инвестираните средства и големите амбиции, Олимпик Марсилия и Пари Сен-Жермен спокойно мога да кажа, че е една от класиките във френския футбол. Нещо, което споменахме преди малко за Барселона и Реал Мадрид. Да, парижани със сигурност са големи фаворити и заради това може би Велислав Вуцов залага на тяхна победа. Ми не, те са много силен отбор, наистина. Загубиха един матч сега през седмицата в Шампионска лига, домакински матч. Мисля, че им дойде много в една седмица да загубят два мача. 2-2 трябва да кажа, че завърши. Да, бяха на път да го загубят. Но то за тях е като загуба. Предвид на това, че искат да станат първи в групата, коефициента беше 1,40 за ПСЖ, този матч беше почти като загуба. Затова аз очаквам, че да не спечелят в два поредни матча, ще им дойде много. Хареса ми отбора на ПСЖ как играе, хареса ми като състав, хареса ми като постановка, хареса ми техният треньор, който за мен има един страхотен. Всичко ти харесва в Пари Сен-Жермен и си сигурен в успеха. И затова този отбор. Да. Когато се дава 1,50, аз мисля, че до края на първенството трудно ще има някой матч на ПСЖ. Така да се дава 1,50. Марсилия срещу Пари Сен-Жермен и прогнозата на Кирил Памуклийски.
да видим и неговата. И тя е двойка. Имаш ли нещо да добавиш към казаното от Вили? Не, само ще добавя интересен факт, че от 2003 година е последния случай, в който Марсилия не е вкарвал гол като домакин на ПСЖ, така че може да се вземе под внимание от хората, които го мислят и го се чуят какво да правят с този матч. Дербито в Холандия, този кръг е Аякс срещу Феенорд. Над 4 картона и половина. Първо да кажа само в тази връзка, че Феенорд от всичките тук, които ги гледаме, са отбори, които играха през седмицата европейски турнири и при всяко положение фактора, някакъв вид умора, някакъв вид малко пренапрежение го има. Феенорд са малко по-спокойни, Аякс играха важен матч през седмицата. Затова избягвам от традиционния знак единица, който може би ще присъства почти на всички така, играчи, които играят в тия игри. Аз мисля, че нашия букмейкър дава възможност за една много хубава прогноза картони и корнери. В този матч си направих също отново да направя едно проучване. Картоните почти винаги са над 6-7. Има един матч, който стига до 12 жълти картона. Така че наистина това е едно голямо дерби за Холандия. Голямо. Отбора. И затова съм убеден, че както и да се развие, Феенорд са малко по-свежи, може би ще са малко по-дефанзивни, а Аякс са много силни вкъщи и очаквам наистина да има, да не е такова зверско ритане, както го очакваме, но една зверска борба, в която картоните да са отново на високо такова бройково състояние. Ето и прогнозата на Кирил Памуклийски. Единица даваш предимство на доминанта в холандския футбол. Гледна точка на фенове, това е най-голямото дерби в холандския футбол. Феновете на двата отбора се мразят изключително много, което е една предпоставка за много здрав двубой. Аз още през седмицата заложих на Аякс срещу Бенфика. Аякс иззе мача в Шампионската лига. Много важна победа, успокояваща. Сега си мисля, че е най-логично отново да се заложи на тях, тъй като поне според мен са по-качествени отбор. Завършваме с две скандинавски дербите. Първото е Мидтиланд на Божидар Караев срещу Брьонби в Дания над 9 корнера и половина. Аз датските мачове ги следя, имам възможност къщи телевизия да гледам. Наистина има много корнери и въпрос кой матч ще си избереш. Аз този матч го виждам такъв, че ще бъде с атракция, с голове, важен и за двата двубоя, за двата отбора този двубой. И мисля, че корнерите при всяко положение са двуцифрени. А пък на Бран Розенборг, Вили, първия срещу втория в Норвегия, матч, който почти сигурно ще реши голф, ще наклони първенството. Аз очаквам двата отбора да се фърлят в една такава борба. В това първенство се отбележат доста голове, очаквам да има повече голове. И към скандинавските прогнози, нека така да ги кажем на Кирил Памуклийски, Мидтиланд Брьонби и Бран Розенборг. Гол-гол на Мидтиланд Брьонби. Това, което каза Вили за Мидтиланд и Брьонби, многото корнери, това обославя и много голове в тези двубоя. Обикновено отиват на 2, 3, дори 4, 5 гола. Двубоите между първите 3-4 отбора в класирането в Дания, така че си мисля, че гол-гол е една много логична и един много хубав избор. Равен няма залог едно на Бран и Розенборг. Много се колебаех какво да играя в този двубой, но тъй като наистина победителя на практика в този матч, може би до голяма степен ще стане и шампион и просто реших да дам някакво предимство на домакините. Розенборг игра двубой през седмицата в четвъртък в Лига Европа. Загуби така доста тежко и до някаква степен може би и сили няма да са им останали. Си мисля, че може да се пробва този път Бран да успее да победи, макар и подсигурен със Равен няма залог. И завършвам, уважаеми зрители, последната за седмицата рубрика Букмейкър с твърдите мачове на Велислав Вуцов и Кирил Памуклийски. Кои са те? Манчестър Юнайтед срещу Евертън и Барселона срещу Реал Мадрид. Серхио Рамос да получи картон. Говорихме вече. Това е една от най-логичните прогнози. Вили, Манчестър Юнайтед, Евертън накратко. Аз се явявам реаниматор на Жозе Морино, ще го реанимирам. Всяка рубрика. Да, но аз много си обичам Манчестър Юнайтед. Може би е малко и плот на вътрешния ми глас, но наистина Манчестър Юнайтед последните 8 мача има само една победа над Нюкасъл. Време е тази. Там има много силни футболисти. Манчестър Юнайтед разполагат с футболисти сигурно за около 1 милион и милиард. Въпросът е дали треньорът е подходящия за червените дяволи. Те рано или късно трябва да излезат от тази серия. Дали ще излезат този матч или другия, тук е въпрос на време. Няма възможност. Те без треньор да са, Манчестър Юнайтед в този вариант трябва да почнат да побеждават. Благодаря на Велислав Вуцов и Кирил Памуклийски. Уважаеми зрители, с това днешното издание на рубриката Букмейкър завършва. Приятен уикенд! 4 седмици.bg. Българският сайт за спортни залози от Национална лотария.